Здравейте хора, вие сте с Crazy Boys и днес сме ви приготвили едно видео, в което ще обиколим един изоставен кораб. В момента сме в неговия нос. На носа на кораба. Той е целият разбит и е изоставен. Ще ви покажем втория и третия етаж. Не точно третия етаж, защото там третия етаж е само една стаичка. Третия етаж е само една стаичка, от която се управлява. Влизането е забранено, но ние все пак сме влезли. Ето, качваме се към втория етаж. В който няма абсолютно нищо. Е просто тук не знаем какво е било. Имало нещо като покривче отгоре, обаче сега вече го няма. Аре, идвай! Къде са тези? Маймуна. Маймунка. Не да е долу, маймунка. И да отиваме към сянката и към каютата. Тук има една каюта, в която не знаем точно какво е било. И не знаем тук на втория етаж също какво е било. Ето виждате, тук има и... не знам как се наричаха. Тук управлявам кораба. Не е ли отгоре? Аз мисля, че отгоре. Да, малко отгоре. Тук всичко е разбито. Обаче мислим, че тук е бил някакъв ресторант, защото вижте пише работно време от 7 до 23 часа. Да, сигурно. То е преди много време. Е бил някакъв... Сега ще влезем вътре, за да ви покажем. Тук надолу. Тук надолу ще слиза пак към първия етаж, после ще минем оттам. Вътре всичко е разбито. Вътре е разбито, да. Ето, виждате, мислим, че е било някакво ресторанче. Качваме се към третата. Нагоре. Предаваме си камерата, защото не можем да се качваме. Тук не влизаме, защото дъските са много... И както виждате, има и дупка. Тук не знаем какво е било. Така, аз искам да се качим. Качваме се още по-нагоре. Дай камерата. Ето тук. Догоре едва не. Тук какво ли е било? Нямам на идея. Тук има някакви тръби. Тук може би е тока на кораба. От тук по-добре да не се качваме, защото може... Ръждясала. Не се качвай. Човек, виж. Ръждясала е стълбата. Има дупки. Стълбата се е добре, не? Ето тук се вижда втория етаж. Надолу. И да слизаме надолу. И слизаме надолу. Доста са стръмни тези стълби. И затова по-бавничко слизаме. Те са направо вертикално. И аз викам да слизаме надолу. Слизаме надолу, ще минем от тази страна, от тези стълби. Между другото, в началото забравихме да ви кажем, че кораба се казва Виолета. Ето насам също има, обаче, както виждате, всичко е разбито. И ето, показваме ви задната част на кораба.
Има много стъкла. А пък сме... Има щупени шишета. Ето, така пак ви го показваме. Но мислим да рискуваме и ще минем. То виждате са буклуци. Не знаем какво е било тук. Айде, има всяко работа. Айде там да се връщаме. Еми, връщаме се. Има рисувани графити в началото още на клипа. И това беше от нас, скъпи приятели. Благодарим ви, че гледахте този клип в Абонирайте се за нашия канал. Кораба. Абонирайте се за канала. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. И евентуално, ако искате, коментирайте. Коментирайте с някакви предизвикателства, които искате да правим. И това беше от нас. Довиждане до следващия епизод. Чао! Чао!